да не е екзотика по нашите пътища и въпреки това преминаването на този голям автомобил е свързано с оглеждане от страна на минувачи. Днес отново сме с този автомобил. Защо? Защото има задвижване 4x4, има мощен дизелов двигател и изключително богато оборудване в салона. Времето, както виждате, вали дъжд, е идеално да видим как ще се държи един автомобил с задвижване 4x4 по нашите не до там приятни за каране пътища. При поглед отстрани веднага се набива на очи линията с форма на острие, започваща зад предните колела и продължаваща назад с напрегнати екстравагантни линии. Интегрираните спойлери отпред и отзад умело допълва стръмителния силует на Opel Insignia. Автомобилът на Европа за 2009 има коефициент на челно съпротивление 0,27. 18-соловите гуми, монтирани върху атрактивни алуминиеви джанти с размери 245 на 40. Добавяйки към дългото между оси и към широката следа отпред и отзад на Opel Insignia, задвижване 4x4, Opelци определено са направили автомобилът много по-спокоен на пътя, много по-безопасен. Това го усетихме особено от първия и четвъртия ден, когато управлявахме автомобила по време на дъжд. Интериорът на тестовата Insignia напълно отговаря на нейната външност. Прецизно изпълнение, материали с високо качество, простор и ефективност. Линията на предното табло много умело продължава в облицовките на предните врати, чието дръжки повтарят формата на дневните светлини и на стоповете. Многофункционалният волан е кожен, с имитация на хромирани елементи и може да се регулира по височина и в дълбочина. Педалите са алуминиеви. Седалките, чиято двуцветна кожена тапицерия внася допълнителна доза лукс и комфорт, са преминали специални изпитания и имат медицински сертификат за пригодност – прецедент в автомобилната промишленост. Те са много удобни и освен настройките във всички посоки, имат и система за отопление. Контролните уреди на таблото светят с бяла светлина, но при избиране на режим спорт на адаптивното окачване осветлението им става червено. Централната конзола е пълна с бутони, като тези за управляване на аудиосистемата и борткомпютъра са дублирани на волана. Зад лоста за смяна на предавките и тук вече виждаме модерния напоследък селектор джойстик с бутони за бърз достъп до някои менюта. Тестовия Opel Insignia беше оборудван с познатия 2-литров EcoTech дизел, който работи по системата Common Rail и има интеркулър и турбокомпресор с променлива геометрия. Клапаните са по 4 на цилиндър. Скоростната кутия е 6-степенна механична, а задвижването е пълноприводно. Това допълнително повишава стабилността и безопасността на автомобила. Динамичните характеристики на големия автомобил са следните.